Това са временните резултати от гласуването. Айда! Нова Плей. Можете да дадете напълно безплатно вашия положителен глас за някой от четиримата. Само от вас зависи кой ще получи шанс и кой ще продължи да гледа Big Brother от дивана вкъщи. Добре, видяхте временното гласуване, залагайте си точките. Предикта върви още 10 минути. Са динамични. Я да видим точките ви, чат! Да подкрепите в Нова Плей този, който иска Гошка! ще се спасят от изгонване, Супер! от хъркането в къщата и ще отиде да си спи у дома. Гошката е паднал с 10%, ало! Айде, циганино, изпълни душата ми! От скъпото е бе. Айде, Викито ми чай е даде. Я гледай то циганина! Искам аз да я забравя. Заради тебе гледам Бига, брат. Това дъщерите му ли са, бе? На тати красивите момичета. Те са много малки, май дъщерите му, бе. Оле, Гошката отпад... Класацията с 19%. Чат, само да ви кажа, че на предикшена двама човека са заложили въртле, че той ще отпадне и сега ще вземат 2-3 милиона точки. 2%. Ако искате да подкрепите Георги, сега е момента да гласувате в Нова Плей. Чат, всички сваляйте Нова Плей, безплатно гласувайте за Георги да остане, моля ви. Гласувайте, чат, за Георги! Здравейте! Чат, ако сега Георги е спасен, да знаете, че е заради вас и вие сте го спасили, чат. Георги ще отпадне! Моля! И вече е ясно кой от вас ще си тръгне още сега. Е Кристи! Кристи, това си ти. Тръгва, а ето ги финалните резултати от гласуването. Безпрецедентен обрат. Георги... Видяхте ли обрата? Кой направи обрата? Чата, бате! Може да видите... Обяснете им малко, бе! Браво, бе! Ето ги процентите. Петър остана с 28%, Георги с... Направо го дигнахме в космоса, брат, от последен първи. Гледай какво става. 28%. Ей, Георги, да го гледаш този клип, Гошка, да го направиш, да му го пратиш специално. Кой го спаси? В момент беше изместен. Чата го спаси, бат. Какво смятате? 400 човека извадиха телефоните, заклеем се всичките до един. Аре, 400 няма 350, поне са го извадили. Аз си извадих хуя, защото ходих да пикам.